10, 11, 12, 13, 15, малко повече. И вие ли ще участвате? Само по един играч имаме. Слави! Така. Добре. Горе-долу се посъбрахме, може още малко да скачим всички на сцената. Много добре, много добре. Как са ви знанията по география, да кажем? Добре, кой има шестици по география? Добре, по история? Шестици, отличници, големи. Сега, минаваме няколко кръга с въпроси, като аз ще задавам въпросите. Извинявайте, че съм кръществен тук. Само колоната да изпещи. Аз ще задавам въпросите, участниците пишат отговора и обръщат към вас. На всеки кръг ще имаме хора, които ще опадат, те застават тук и хора, които продължават напред. Докато не остане един победител или, ако са двама, ще решаваме с въпрос за време и той ще се тръгне с една от игрите. Ще ви помоля да освободите ръцете си или да имате поне нещо като подложка. В момента се раздават листовете, може да се скъват. Сега ще ви дадат още листчета. Готови ли сте за въпроси? Не е много трудни.